Според еврокомисаря за вътрешния пазар Тиери Бретон, Европа може да достигне колективен имунитет през лятото. От сега до 14 юли имаме възможност да постигнем колективен имунитет. Според математика от Българската академия на науките, професор Огнян Кунчев, обаче, това не е възможно, а постигането на колективен имунитет зависи от процеса на вакцинация. За мен се нереално изглежда ние до юли месец да достигнем колективния имунитет при темпа на вакциниране, който имаме. 120 000 вакцинирани хора имат. Това означава, че по два пъти се вакцинират, нали, с тези вакцини, които имаме. До края на годината ние можем да достигнем един, както се казва, колективен имунитет, който е смесен от тези, които го преболедуват и от тези, които са вакцинирани. В четвъртия ден от рестарта на вакцинирането с препарата AstraZeneca опашки пред пунктовете в София няма. Ваксина се поставя само по график на пациентите, записани в Националната здравно-информационна система. Мартин току-що се е вакцинирал. При положение, че не знам колко милиона хора вече са вакцинирани, има само около 100 случая с някакви така по-сериозни странични реакции, не мисля, че е голям проблем. Днес в България пристигнаха 30 420 дози от ваксината на Pfizer-BioNTech. Следващата доставка се очаква до края на седмицата. Тя ще бъде от AstraZeneca – 16 800 дози. Според математиците, 10 дни ограничителни мерки у нас няма да са достатъчни, за да постигнем сериозен спад на заразените с коронавирус. За 10 дена около 2000 души по-малко ще бъдат заразени. Нашите модели дават това, а други хора, които взимат решенията, те да си направят сметки. Професор Кунчев успокоява, че затихване на вируса ще има през месец май. Ако темповете на вакцинация не се ускорят обаче, ни чака и четвърта вълна на COVID-19 и тя ще дойде през септември. За новините ОНР, Даниела Владимирова.